сайте. Спонсорите ни Конфо и Технологика, както и Община Бургас, разбира се, бяха много, много отзивчиви в това да ни помогнат да случим това събитие. Ще се и говорим много през тези дни, надявам се. Сега ще ви прочета поздравителен адрес от името на кмета на Община Бургас, господин Димитър Николов. Уважаеми организатори и участници, драги гости, приемете искрените ми поздравления във връзка с провеждането на четвъртото международно състезание на НАСА Space Apps Challenge 2015. Горд съм, че с разработените си проекти бургаските ученици и студенти дават своя принос в решаването на значими глобални проблеми, засягащи живота на планетата Земя и космоса. И ако вашата разработка е свързана с физика, химия, астрономия, информатика, роботика, все неща, които... Това е нещо, което може да се изложа в музея и децата да експериментират с него. Чудесно, участвате и за нашата награда. 500 лева е това, което утре ще дадем като награда, след което, ако разработите допълнително експоната като документация, проект, така че това е още нещо, което може да насока, в която да действате. Успехи! Поводът, по който сме се събрали събота и неделя на 11 и 12 април в Бургаския свободен университет, е най-голямото технологично състезание, което се провежда ежегодно от НАСА. То се казва International Space Apps Challenge. И Бургас участва като локация в това състезание за втора поредна година. Всички локации, които се включват в разработването на иновативни идеи в цял свят, са около 130 тази година. И ние имаме огромната привилегия и щастие да сме част от този хакатон. Благодарение на университета, в момента ние можем да сме тук и всички тези хора заедно с нас да търсят решения на едни от най-големите глобални проблеми, които нас е задават тази година, а именно космос, хора, земя и роботика. Принтинг 0.